Задавали ли сте си някога въпроса защо е необходима ядрената енергетика в света? Този филм ще даде отговори на този и на още много други въпроси, които занимават не без основание нашето общество. Предстоят ви минути, които ще разкрият истините и ще разбият митовете за ядрената енергетика в България и в частност за проекта АЕЦ Белене. Днес в света работят 435 атомни реактора в 30 страни, които съставляват така наречения елитен клуб на ядрените държави. Доклад на ООН от 2012 година констатира, че използването на атомна енергия в глобален мащаб може да нарасне с 100% през следващите две десетилетия, поради непрекъснато нарастващата нужда от енергия, притесненията около климатичните промени и несигурността, свързана с доставката на изкопаеми горива. През 2011 година в процес на изграждане са нови 65 реактора, два от които се изграждат в България. Факт, България е член на Клуба на ядрените държави и една от 14-те страни, които изграждат нови ядрени мощности. Съединените американски щати разработват програма за ядрена енергетика от 50-те години на миналия век. След аварията в АЕЦ Три Майл Айланд през 1979 година, американската администрация замразява развитието на програмата за повече от 20 години. Едва през 2010 година президентът Обама определя 56 милиарда долара за рестартиране и развитие на ядрената енергетика за мирни цели в Съединените американски щати. Русия развива програма за мирна употреба на атомната енергия от 1954 година с изграждането на първия в света атомен реактор в Обнинск. През 2012 година Росатом сключи договори за строеж на ядрени реактори в Никарагуа, Виетнам и Турция. Дори консервативна Великобритания отделя 80 милиарда паунда за развитие на ядрената си програма за следващите 20 години. В Европейския съюз работят 137 ядрени реактора в 13 от държавите членки, като безспорен лидер е Франция със своите 58 реактора. Според плановете на Международната агенция за атомна енергия, до 2030 година в Европа ще влязат в експлоатация още 147 ядрени реактора. Новият бум на ядрената енергетика се обяснява с перспективите за развитие на пазара за електромобили в Европа. Европейският съюз планира да подмени една трета от автомобилния си парк с електромобили до 2030 година. А ние? България е една от 30-те държави членки на елитния ядрен клуб в света. Родината ни е първата държава на Балканите, която разработва ядрена програма за мирни цели още от края на 60-те години на миналия век. И днес България е на път да загуби приоритетните си позиции в енергийния сектор на световно и регионално ниво, поради политическо късогледство. И така, защо е необходима АЕЦ Белене? Електроенергия в България се произвежда от 5 различни вида източници, въглищни централи, които са с български въглища или вносни, атомни електроцентрали, водни електроцентрали, фотоволтаични и вятърни. Атомната енергетика отговаря за близо 30% от произведената енергия в страната. Като погледнете историята на много държави, именно в моменти на големи кризи, те са се мобилизирали около големи проекти и са правили този скок. Погледнете, даже слушайте какво казва Стив Джобс. Лека му пръсна човека, казва, като не можеш, вика, в момента да продължаваш развитието, скочи напред. В България няма друг такъв източник, освен атомната енергетика. И няма друг проект в момента, който да стои на масата, освен на АЕЦ Белене. И не само в България, в целия регион няма такъв. Процесите в енергетиката траят с десетилетия. Когато излизат от употреба дадени мощности, това се знае наистина с 20-30 години напред. Нека също така не изпускаме изпредвид и факта, че България в един кратък период от време ще трябва да се лиши от част от вече съществуващите си мощности. Има преди топлоелектрическите централи. Защото тецовете, по принцип, в цял свят не работят повече от 50 години. А що се отнася до атомните електроцентрали, очевидно е, че те са едни от тези енергийни обекти, които генерират национална независимост по отношение на енергодобива и енергопроизводство. Българската енергийна система се държи основно върху 5 централи, които произвеждат близо 70% от електричеството в България. Това са централите в Варна, Марица Изток 2, Бобово дол, Русе и атомната централа в Козлодуй. Първите 4, които изброих, са въглишни и със средно към момента са на около 50 години.
което означава, че към 2028 година абсолютно задължително те няма да работят. Не защото някой не иска, просто защото физически не е възможно. Защото тези централи наистина имат някакъв крайен ресурс. Все едно да искате Трабант от 50-те години да изпълнява днешните изисквания за безопасност и за движение по пътищата. Просто няма как да стане. Атомната централа в Козлодуй, т.е. 5 и 6 блок, са включени в експлоатация съответно през 87 и 91 година. Дори да допуснем, че ресурсът им ще бъде увеличен с 10 години през това десетилетие, абсолютно крайният ресурс на централата изтича 2027-2031. Тоест един прекрасен слънчев ден, ние ще се събудим някъде след около 15 години в една държава, в която потреблението двукратно ще превишава възможностите за производство, не желанието. Затова и всички сега гледат с интерес какво ще се случи с Белене. В момента, в който ние се разклатихме по отношение на Белене, т.е. ние имам пред българската държава, изведнъж започнаха да никнат проекти около България. Турция ще стои 4000 мегавата, после ще стои още няколко хиляди мегавата и така нататък и така нататък. Нищо чудно и още някой да почне да стои. Да не забравяме, че Турция развива 3 атомни централи, Румъния весело си строи още 2 атомни блока и докато ние доброволно се отказваме от ядрена енергетика, която няма алтернатива за България в днешния момент, ще си развиват техните отрасли и ние ще внасим от тях. Очевидното доказателство е наличието на чуждестранен инвеститорски интерес. Не случайно през 2008 година всички най-големи европейски енергийни компании стояха на опашка пред Веслец, за да участват. Там е централата на НЕК, за да участват в този проект. Те стояха там не защото Румен Овчаров им беше много симпатичен или Сергей Станишев, а защото проектът беше икономически изгоден с гарантиран пазар. АЕЦ Белене не е партиен проект. АЕЦ Белене е проект с национално значение и част от националната сигурност на страната. Няма алтернатива, ако искаме след 20 години изобщо да произвеждаме, а не да внасяме ток. Защото към 2030 година всички сегашни централи у нас, включително АЕЦ Козлодуй, няма да работят. Това са фактите, които не могат да се оборят дори и от най-запалените противници на българската енергийна независимост. Нека да чуем истините, които ще разбият митовете на политическата пропаганда у нас. Предстои референдум и, за съжаление, гражданите все още нямат отговор на редица въпроси. Моето мнение е, че темата за АЕЦ Белене има две страни. Едната е социално-икономическата страна и екологичната страна на въпроса. Важните въпроси са защо АЕЦ Белене, тъй като проектът е доста стар, защо не е построен до сега? Следващата година ние трябваше да имаме един работещ реактор в Белене. Тоест, в годините на най-тежката криза, България щяха да влезе 2,5-3 милиарда евро чужди пари, с които да създадем работни места в България. Те са минимум 8-9 хиляди на самата площадка и около 50 хиляди в обслужващи сектори наоколо. Ние вместо да направим това, изхарчихме на вятъра и така, всяка сме много богати, 1,5 милиарда вече изхарчени и още 1,5 милиарда поети ангажименти. Неприятностите за ядрената енергетика в България започнаха около 2000-та година. Резултатът беше много прост. Затваряне на първи до четвърти блок. Това беше първата крачка. Между другото, някои от тези хора, които участваха в този процес, в момента ни убеждават да не ходим на референдум. 2004 година при посещението на министър-председателя Симеон Сакскобургготски в Белене, когато се взе решение за размразяване на проекта, същия при огледа на целия обект ми каза нещо много интересно. Думите му бяха: инженер Костов, преди да дойде и да се запознае на място с това, което е АЕЦ Белене, много хора ми казваха, че тук нищо няма, че тук нищо не става. Шегички са си правили с мен. На което аз му казах, шегички е меко казано, господин премиер. 2012 година разбрах, че хората с шегичките са взели превес като съветници на министър-председателя и на Министерския съвет настоящия. За съжаление, правителството на България под ръководството на Бойко Борисов, вместо да продължи проекта, загуби 3 години в абсолютно безмислено протакане. Защо, ако си имал намерение да прекратиш проекта, просто не си го прекратил, а си харчил допълнително пари.
И защо даже след като реши да го прекратяваш, не го прекрати по клаузите, както се изисква по договора, си мислиш, че като си взел решение на Министерския съвет, си прекратил проекта. Нищо подобно. България и до момента не е прекратила официално проекта. В началото на септември тази година Атомстройекспорт, който е част от Росатом, заведе арбитражен иск в Париж срещу Националната електрическа компания. Според говорителя на Росатом Сергей Новиков, моделът за изграждане на централата, който е разработен от Росатом, предполага вложение до 100% инвестиции от руска страна или толкова, колкото счита за необходимо българската страна – 100 на 100 или 51-49% или 49-51%. При това беше предложен уникален механизъм, който позволяваше на българската държава да запази своя 51% дял и така тя нямаше да загуби нищо. Нещо повече, и това нееднократно беше разгласено от ръководството на Росатом. Руската страна беше готова да строи АЕЦ Белене без държавна гаранция от страна на правителството на Република България. Отговорността за всички тези неща безспорно би трябвало да се носи от тези, които спират проекта АЕЦ Белене 2012 година. Това е правителството на Република България. След 10 години последователна работа на три български правителства, през март 2012 година проектът АЕЦ Белене беше спрян, което може да ни коства близо 3 милиарда лева загуби. Ще постави Турция на мястото на България в ядрения клуб и ще принуди нашите деца да плащат скъпо и прескъпо тока от турските ядрени централи, които между другото се строят от Росатом и с руска ядрена технология. И чийто базов договор е няколко пъти по-скъп от този за АЕЦ Белене. Според говорителя на Росатом Сергей Новиков, съществува технологична и икономическа възможност проектът да бъде рестартиран отново. Руската страна е готова дори на извънсъдебни споразумения с нас, стига да има добра воля за разбирателство у нашите управляващи по отношение на бъдещето на втора атомна. Чувал съм за този референдум и съм запознат. Имам колебая се още дали да гласувам, защото не знам колко ще е реалната цена на проекта. Казва се, някой каза 20 милиарда, други 4 милиарда. В крайна сметка не знаем колко ще струва този проект. Гражданското общество не може да си отговори на въпроса. Колко ще струва проект? Цената на сключеното споразумение през 2006 година е 3 милиарда 997 милиона. Така наречената overnight цена. Или начална цена. Цена, която означава, че ако този, който иска да строи днес плати, на следващия ден този, който го доставя, му го доставя и го пуска в експлоатация. И ако сравним overnight цената на нашия проект с всички в момента съществуващи проекти, вие ще видите колко огромна е разликата в наша полза. Проектът АЕЦ Белене струва 4 милиарда евро за 2000 мегавата мощност. Тази цена е най-ниската сред всички реално съществуващи в момента проекти за ядрени централи в света. Литва строи един реактор на стойност 6,5 милиарда евро. Чешкият проект за 2000-ника е на стойност 10 милиарда евро. Съединените щати изграждат два реактора по 1100 мегавата на стойност 11,5 милиарда евро. Турция ще строи 4400 мегавата на цена от 20 милиарда евро. Така че, ако сравняваме тези цени, то просто трябва да престанем да приказваме и вече да сме го свършили този реактор. По отношение на развитие на електропреносната мрежа по проекта АЕЦ Белене, защото се спекулира много с тази тема, че тя не е включена като развитие, като цена не е включена в проекта. Да, не е включена, но до 2011 година имаше разговори и Европейската комисия беше готова да финансира изграждането на тази инфраструктура като мрежа високо напрежение. Просто не случайно и проучването на HSBC, което сегашните управляващи поръчаха, също потвърждава необходимостта от нова ядрена мощност, както за нуждите на България, така и за нуждите на задоволяване на потреблението в целия регион. Но въпросите на българите не спират до тук. Крайна сметка, за хората ли ще бъде тази атомна централа или за интересите на някой частен инвеститор? Все пак не знам колко ще е полезно това за българите, нали? Каква е социалната, икономическата полза от тази атомна електроцентрала в крайна сметка. Каква е икономическата и социална полза от проекта АЕЦ Белене? Атомната енергетика не е просто изграждане на едни корпуси и слагане на един реактор. Това е инфраструктура, това е интелектуален потенциал, това са кадри, които са подготвени десетилетия, това са научни организации, това са монтажници, това са строители.
България все още ги има. Нито една държава в региона ги няма. Хората трябва да направят този избор. Какво искат да бъдат от тях? Да имат деца грамотни, инженери, научни работници, умни хора, или да се занимават това да продават по пазарищата напред-назад и да мръзнат зимно. Е, това се получи в крайна сметка, ако не седнем да строим някакъв такъв съществен обект. Ние не можем да дадем на съвременното българско поколение, на младите хора, тези, които сега са на 18, на 19, на 20 години, които да им дадем една мечта. Тъй като това да отидеш и да строиш една атомна централа е нещо, което не може да се случи навсякъде по света. За да се развива България, освен пътища, трябва да бъдат построени нови и ефективни електроцентрали. Съвременната цивилизация във вида, в който я виждаме днес, е резултат на увеличено производство и потребление на енергия. Без енергия нищо не се случва в нашия свят. Ние туризъм не можем да развиваме, ако нямаме електроенергия. Що тези, които си приказват глупости, че трябва да правят туризъм, не се замислят за момент, че всичкия този туризъм, той иска климатизация, той иска светлина, той иска редица други неща. Атомните централи действат и като балансьор за възобновяемите енергийни източници, тъй като все пак колкото и да са полезни и хубави, от време на време спира да духа, половината от денонощието не свети, дъжд вали два сезона в годината, т.е. вятър, слънце и вода са несигурни източници на електроенергия. Когато спре някое от тези природни явления, спира и съответно производството на енергия от него. В този момент е задължително да имаш базова мощност, която да покрие нуждата от електроенергия, когато този доставчик изпадне от системата. Така че Белене няма алтернатива към момента за България за следващите десетилетия. Единственото, което може да се случи, ако не го направим в срок и по проекта, който беше започнал, е да обречем себе си, нашите деца на едни много тежки времена, много скоро. Колко ще стане цената на електроенергията в България? Когато се само на тецове и на вецове минеме, на газ или там не знам какво. Колко ще струва тока? Дали ще имаме по-евтин ток? Произведената за свободния пазар на електроенергия от АЕЦ Козлодуй е с цена около 45 лева за мегават час. С следващата по, да кажем, скалата нагоре като цена са тецовете, които произвеждат между 80 и 120 лева на мегават час. А особено място вземат в тази класация така наречените американски тецове в басейна Марица Исток, които имат задължителни договори за изкупуване и цената им е между 130 и 150 лева. Оттам нататък продължаваме да вървим нагоре, около 200 лева за вятърни електроцентрали и средно 450 за фотоволтаични. Тоест, ядрената енергетика в България е гарант за стабилните и сравнително ниски цени на електроенергията. Ако Козлодуй го няма с неговите 32% производство на електроенергия, нашите цени в момента ще бъдат почти един път и половина по-високи. Цената на електроенергията, ако искат вашите зрители да запомнят нещо от мен, е при всички случаи минимум два пъти по-евтина от пазарната цена на електроенергията във всеки един момент от експлоатацията на централата, тези 60 години. А иначе да ви кажа числата. Значи нормираната цена, която означава осреднената и непроменеща се цена за целия период на експлоатацията, е някъде около между 62 и 64 евро за мегават час. Което означава, че настоящата цена, ако ние приведем тази цена към днешна дата, е между 13 и 20 евро за мегават час, което е сравнимо с цената на електроенергията от атомната електроцентрала в Козлодуй. Ако до година вече имахме Белене, тока от централата щеше да ни струва между 3 и 4 стотинки на киловат час. Продължават да се разпространяват митове и легенди за рисковете от опасни аварии в атомните централи. Знаете ли обаче, че застрахователните компании се борят да поемат застраховката на такава централа, защото рискът за злополука е 1:1 милиард? След последствията от Фукушима не знаем безопасна ли е ядрената енергетика. Какви гаранции има за екологичната безопасност? Проект АЕЦ Белене е така наречения генерация 3+. Този проект, най-основно казано, всички функции за безопасност, които се разглеждат в проекта, са на много завишени. Ще спомена така най-популярно, най-основните от тях.
Например, сравняваме блоковете, които България има в Козлодуй и това, което щеше да има в Белене. Под корпуса на реактора в Белене по проект трябва да се изгради така нареченият Core Catcher – уловител, което е уникална предпазна система. Такова нещо нямаме в Козлодуй, например. Такава предпазна система нямаха и реакторите в Фукушима. Заедно с уловителя по проект АЕЦ Белене има общо 4 системи за безопасност. За сравнение в Козлодуй те са 3. Освен това, същото това съоръжение е проектирано така, че да издържи падане на най-тежък транспортен самолет. Такава функция, между другото, няма нито една атомна централа в момента в света, освен проекта на Атомстройекспорт. Реакторът се намира в така наречената херметична зона и е защитен с двойна обвивка, отново за разлика от Козлодуй, където тази обвивка е единична. Европейския съюз проведе едни от най-задълбочените стрес тестове, като под стрес тестове се разбира цялостен преглед на всички изисквания за безопасност и още веднъж съобразени с евентуални неочаквани явления, огромни наводнения, цунами, ако щете, каквито в Европа няма и така нататък. Тази площадка е проучвана още по времето на социализма. Тогава тя е избрана сред, ако не ме лъжи помета, 6 или 7 площадки в цяла България, включително Южна България. Тя е изследвана, квалифицирана във всяко едно отношение. В отношение на геология, ако щете, в отношение на сеизмичност, хидрология, метеорология и така нататък. Околна среда. Да не говорим за това, че след това тя още веднъж беше анализирана през 90-те години. Идваха мисии на Международната агенция за атомна енергия, международни експерти, що се отнася поне по отношение на сеизмичното състояние на площадката. А сега, когато проектът беше възобновен, още веднъж се направи този анализ. Там са инвестирани над милиард долара по това време още. И сега ние всяка ръка да се отказваме от нея. Тя е най-проучената площадка. И по времето на социализма, и след 10 ноември тук идваха мисии от безкрайно много организации, включително и специална мисия на Международната агенция по атомна енергия. Така че на стрес-тестовете бяха наложени от Европа, действително, и те се отнасяха и бяха задължителни за всички действащи централи. Резултатите от тези стрес-тестове бяха перфектни. Тоест, това е още едно доказателство, че действително проектът е на най-високо технологично ниво. Изцяло в нашите ръце е дали ще продължим с този, аз съм го казал много пъти, най-ефективен от икономическа гледна точка проект и най-безопасен от чисто енергийна гледна точка на ядрената безопасност проект, или ще дадем възможност други държави да отнемат и пазари, и възможности и да унищожим последния високотехнологичен отрасъл в България. Истината е, че политиката и нарочно раздухваните негативни обществени емоции спряха проекта, а не някакви си икономически причини. И въпросът днес не е дали да се строи АЕЦ Белене, а защо още не сме почнали да строим трета ядрена централа. Решението е в нашите ръце. Този референдум, който трябва да се случи, той не бива да бъде използван политически, а по някакъв начин трябва хората да кажат, а политиците да си направят сметките и да си вземат бележки. Защото ако не си вземат бележки, ще направят невероятна лоша услуга, мечешка услуга на България. Според мен трябва да гласуват. Трябва да гласуват, ако искат все пак разума да тържествува в България. Да престанем да се влачим по течението на елементарния популизъм и ще го кажа много така директно и на грубата простащина. Просто не може до безкрайност България да бъде управлявана по този начин, по който се управлява досега. Чрез лъжи, некомпетентност и нахалство. Призива моя призив към хората е нека всеки да участва или не участва, гласува за или против на този референдум, изхождайки от собствените си интереси. Моето послание е много простичко. Идете и гласувайте, попитайте умни хора, все ще намерите някой, който да го попита, дали някой учител, дали някой лекар, в тези, в които имате доверие. Те ще ви кажат, не е необходимо да разбираш. Тук въпросът не е за това, разбираш ли от атомната централа. Изкажете се за България. Скажете се за това, че искаме да имаме силно образование, че искаме да имаме и, ако щете, и силно здравеопазване, и по-добри заплати. Скажете се ето за това.
Това, което ще кажат хората, от това, което ще кажат те, зависи какво ще бъде поведението на политиците. Нека всеки от нас да прецени дали има нужда от Белене или не, по собствените си интереси, а не по приказките на някой и по фактите, които са на масата. България трябва да направи някакъв скок. Тя трябва да направи нещо, което в очите на света да я смени, да я обърне, ако щете, визията. Има шансове, може да се случи и според мен трябва да се случи. За да има развитие в България, за да имаме електроенергия въобще, гласувайте с да на референдума и имайте в предвид, че това е референдума за Белене, а не просто за ядрената енергетика. Изводът е само един. АЕЦ Белене е незаменима за родината ни и за бъдещето на децата ни. Филмът се излъчва със съдействието на гражданско сдружение «Референдум. Истина и реална алтернатива».